Здравейте хора, добре дошли в канала на истината, мястото където разкриваме всички тайни в българският YouTube. Днес ще си говорим за нещо доста интересно, а именно дали Пакта е едно от най-големите YouTube общества в България и все още съществува или вече е останало в миналото. Но преди да започнем, хвърляте една базука върху бутона за лайк и subscribe. И ако искате, моля да ме подкрепите, защото си чупих колелото. Моля ви, трябва ми ново колело. Моля ви! Много от вас са чували за Пакта, но за тези, които не са чували за Пакта, Пакта беше, да, казвам в минало време, беше, ще разберете защо, едно от най-уникалните общества от избрани български YouTube създатели. Те правеха общи видеа, играеха Майнкрафт и други игри и споделяха яки моменти заедно. Пакта стартира още през далечната 2015 година на 1 юли с това видео. Здравейте, ахой, приятели, табелки, пичо и всички, които ни гледате. Ние сме тук, аз съм при Софията Трит Иванов и виждате тази невероятно профилирана селекция от български Майнкрафт ютубъри, с които сме се събрали тук, за да подпишем Пакта. Освен, че виждате 9 от нас, има един 10-ти, незнаен, който не успява да включи своя лаптоп в 9 часа сутринта, когато всички станахме, за да се съберем в 9 часа сутринта. Това е господин Файсплей, който ние в момента мразим дълбоко. За Файсплей. Анатема. Видеото видяхте почти всички основатели на Пакта, като Пресли, Хеванбул, Готика и още много други участници от Пакта. Тогава групата имаше уникална енергия, комбинация от забавление, приятелство и креативност. Един от интересните членове, който се включи по-късно и остави своя отпечатък, е Ателтрит, човек с нестандартно мислене и различен стил, който внесе нов цвят в групата. Но какво се случи? Защо днес в Пакта почти няма никой от старите? Истината е, че първоначално Пакта беше затворено общество. Влизаха само одобрени от останалите членове. С времето обаче създателите на съдържание в България станаха по-малко и така Никича и Вената, които са в момента начело на Пакта, решиха да отворят самия Пакт за абсолютно всички. С други думи, вече няма одобрение. Просто всеки, който прави контент, може да бъде част от него. Едно нещо обаче все още се поддържа от оригиналния дух. Майнкрафт сървърите, свързани с Пакта. В момента главно Хеванбул и Готика 47 се грижат за тях. Поддържат ги активни, организират събития и създават място, където нови и стари фенове могат да се съберат и да играят заедно. Това е като живото сърце на стария Пакт, което все още топти. Така че, да, стария Пакт е вече в историята, но новият Пакт се развива и отваря вратите си към повече хора. Може да се каже, че всеки край е ново начало. А пък на вас, ако ви е харесало видеото, абонирайте се и несете камбанката и ударете един лайк. И не ме карайте да имам вас и да врежа кабелите за интернет. Шегувам се. Или пък се шегувам. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващото видео. Чао и до скоро!